Господин Валентин Господинов, директор на галерия, Владимир Димитров, майстор в Кюстендил и професор на Художествената академия в град София, уважаеми кмете на град Босилеград, господин Владимир Захариев, уважаеми председател на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия, господин Стефан Стойков, представители на местната власт, учители, ученици, творци и приятели на културата. Поздравявам ви и гостите от Кюстендил, Владо Шунев, председател на Съюза на кюстендилските художници, художниците Бисери Десислава Лапеви и Ралица Стойчева от отдел култура при град Кюстендил. Днес в Република Сърбия е обявен ден на траур. Националните знамена са спуснати наполовина в знак на почет и състрадание. Да отдадем почет. Слава ви! Добре дошли на тържественото отбелязване на 1 ноември, Ден на народните будители, който тази година отбелязваме с особено вълнение в организация на община Босилеград, Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия, Ведомство Център за култура Босилеград, Народната библиотека Христо Ботев, гимназията Босилеград и основното училище Георги Димитров Босилеград. Това е ден, в който си спомняме за делата на всички онези велики личности, които със своя дух, перо и слово пробуждат народа, съхраниха езика, културата и вярата ни. Ден, в който даваме признание на учителите, книжовниците, просветителите и съвременните будители, тези, които днес със своето знание и труд водят младите поколения напред. Днешното тържество е посветено не само на празника, но и на едно много важно културно събитие. Именно за първ път в Босилеград се открива градска галерия. В рамките на събитието ще се проведе и награждаване на отличилите се ученици от основното училище Георги Димитров Босилеград и гимназията Босилеград през учебната 2024-2025 година. Именно ще бъдат наградени учениците на випуска от двете училища за учебната 2024-2025 година. От основното училище това е Борис Александров и ще бъде наградена на община Босилеград и Националния съвет на Българското малцинство в Сърбия с 15 000 динара. А от гимназията това е ученичката Ясмина Митов с 20 000 динара ще бъде наградена. Също така ще бъдат наградени учениците от двете училища, взели някои от първите 3 места на републиканското съревнование по български език и литература. Парични награди ще получат и преподавателите, които са подготвили участниците за това състезание. Парични награди изнасят. За спечелено първо място на републиканското съревнование по български език и литература наградата е 5000 динара. За второ място 3000, за трето място 2000 динара. Учителите пък получават по 2000 динара. Сега за приветствие давам думата на директора на Народната библиотека Христо Ботев, Горан Миланов, който ще представи своя доклад, посветен на народните будители. Заповядай, господин Миланов. Уважаеми гости, днес сме се събрали за да почетем един от най-светлите празници в духовния календар на българския народ – Денят на народните будители. Празник, който ни напомня, че истинската сила на един народ не е в оръжията и богатството, а в духа и знанието, в просветата и в онези, които ги носят и предават. Този ден, 1 ноември, не е просто част от календара. Той е наш общ духовен празник, ден на признателност и на осъзнаване. Защото без будителите нямаше да има народ, който да знае кой е, откъде идва и на къде отива. Сред тях стои името на Паисий Хилендарски, скромен монах, който в тишината на манастирската килия написа книгата "По-силна от армия. История славено българска". О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Възкликна Паисий.
и с тези думи събуди съвестта на един цял народ. Тази книга, писана с перо, но и с пламък, обиколи села и градове, пренаписвана от ръка на ръка, четена на глас в църкви, в училища, в домове. И народът започна да се пробужда. След него дойде Софроний Врачански, първият български епископ, който имаше смелостта да проповядва народния си език. Той превърна словото в оръжие и продължи делото на Паисий, като написа и издаде първата българска печатна книга. От неговите ръце започна да извира живият български език. Прост, ясен, човешки, такъв какъвто народът го говореше. А после, през 19 век, българската земя се изпълни с нови гласове. Появиха се учителите, истинските апостоли на духа. В малки стаечки, с по една черна дъска и шепа букви, те учеха децата на четмо и писмо, на гордост и родолюбие. Сред тях блестят имената на Нео Петрилски, Емануил Васкидович, Йоаким Груев, Иларион Макариополски, Найден Геров. Те създаваха училища, писаха буквари, печатаха книги и основаха читалища, храмове на знанието, които и днес пазят светлината на будителите. В същото време поетите и революционарите западаха друг вид пламък, пламъкът на свободата. Васил Левски, апостолът, превърна вярата в свобода и свещен дълг. Христо Ботев даде не само стихове, но и живота си, за да може народът му да диша като свободен. Любен Каравелов, Петко и Пенчо Славейкови, Иван Вазов, всички те превърнаха думите си в погледало на българската душа. Те бяха различни по съдба, по път, по епоха, но ги свързваше едно – вярата, че народ без дух е народ без бъдеще и че всяко пробуждане започва с една дума, с една книга, с една искра. Днес повече от всякога имаме нужда от такива хора, от нови будители. Не е непременно с книги под мишница или с перо в ръка, а с отворени очи и отворени сърца. Будителите са нашите учители, които всеки ден палят искрата на знанието. Будители са и библиотекарите, които пазят паметта на народа и я споделят с младите. Будители са и родителите, които учат децата си да обичат Словото. Будители са и младите хора, които вярват, че могат да променят света с идеи, с доброта, с творчество. Нека не забравяме, че всеки от нас може да бъде будител. Ако не мълчи пред неправдата, ако подаде ръка, ако запали искрата на знанието с някого другого. Този празник ни напомня, че нашият народ е оцелял не само благодарение на храбростта си, а и с благодарение на своите духовни опори, на словото, книжевността и културата. Затова нека си пожелаем да не изгасва тази светлина, да пазим живото дело и завета на будителите в училищата, в библиотеките, в домовете ни. А днес с особена радост отбелязваме и още едно събитие, което продължава техния дух – откриването на художествената галерия по Силира. Мястото, където ще се съхранява красотата, творчеството и културната памет на нашия край. Нека тя да бъде още един жив дом на духовността, редом до училищата, библиотеките, центровете за култура и т.н. Скъпи приятели, да си спомним с благодарност за всички, които са ни събудили и да обещаем, че ще предадем светлината им нататък към онези, които следват след нас. Честит ден на народните будители! Нека духът им живее във всеки нас. Благодаря. Благодаря на господин Миланов за вдъхновяващите думи или за напомнянето, че будителството не е минало, то е жива мисия и днес. А сега, уважаеми гости, нека чуем приветствените думи на кмета на Босилеградска община, господин Владимир Захариев. Може да... Нека ни честит празника на народните будители, едно ново здание, една прекрасна точка за нова история, нещо, което с колегата Стефан Стойков мечтаем отдавна. Благодарим на всички млади хора и младежи, които той ги настрои тук да направят тази галерия и общината да започне писане на нова история. Вие с тази галерия сте първата стъпка на новата история на Русия. Вие сте нашите народни будители. 1922 година България донесена решение да се отбелязва празника на народните будители. Нека този ден бъде началото на празника, който го сидат
с голяма радост го приема и не само тези хора, които днес, тази вечер, са се произнесли със своите умотворени, със своите снимки, но за бъдеще и училища тук да се държат по рисуване, и поетски вечери, и старини да излагаме, и много нещо, което вече имаме планове с колегата Стефан. Тази вечер поздравявам кмета на Общинското събрание на Радомир и всички други гости от България. Трябваше да дойде държавният секретар на Министерството на културата, но ще дойде с министър, като обновим залата в центъра на културата. Ние при вас в Радомир бяхме на празника на Бозата. Него казва, Боза. Не, това е история, пак история. И при вас Бозата са донесли горанци, и при нас Бозата са донесли горанци. Това го казахме при вас. Вчера отбелязахме деня на срещите на селата, преди една-две седмици беше плодородието, преди месец и половина беше зелника наш, преди беше Великденския празник с два страхотни фестивала, край ще пее и танцува, но това нещо е уникално. Това нещо пише история, другото е годишно, радват се хората, а тук един голям, дълбок наклон и към общината, и към Националния съвет, към всички, които днес са нарисували и които са се изложили тук. Прекрасно е и за всички бъдещи. Стефко, наклон голям. И за всички вас. Следва приветствие от председателя на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия, господин Стефан Стоев. Уважаеми кмете на община Босилеград, господин Захариев, уважаеми председател на Общинския съвет на град Радомир, Република България, господин Кирилов, уважаеми професор на Софийската художествена академия и директор на галерията в Кюстендил, господин Господинов, уважаеми председател на художниците на град Кюстендил, господин Шунев, уважаеми директори и представители на културно-просветните институции в Босилеград, уважаеми дами и господа, уважаеми гости, уважаеми медии, уважаеми сънародници, където да живеете в Република Сърбия. От името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и в свое лично име най-напред да ви честитим днешния празник, посветен на народните будители. Пожелавам ви да сте живи и здрави и повече усмихнати, уважавайте себе си, но уважавайте и всички други хора, без оглед на националната им и религиозна принадлежност. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди, че имате български корени. Използвам момента да се заблагодарим на Република Сърбия, с която имаме отлични отношения, която ни позволява да достойно отбележим всички дати, свързани с нашата история, култура и традиция. Също така призовавам всички наши сънародници в Република Сърбия за спазване на Конституцията и законите на страната, в която живеем. Още веднъж честит празник на всички българи в Република Сърбия. По днешния повод откриваме и художествена галерия. Това е история за нашият Босилеград. Една от основните цели на Националния съвет е повдигането на нивото на нашата култура не само в Босилеград, но и всекъде, където живеят наши сънародници в Република Сърбия. Така да, аз вярвам да тази галерия ще даде допринос за опазването на нашата култура, традиция и обичаи по достъпен и привлекателен начин за нашия народ. Преди около половин година имахме разговори с културните институции и културните дейци от Босилеград по повод изготвяне на стратегия за работа за период 2026-2031 година на Националния съвет. Те всички казаха да е необходимо такова помещение за нашия град. С кмета на общината, господин Захариев, разговаряхме и веднага той превзе мерки. Намерихме това помещение, както виждате, оборудвахме го с всичко необходимо, за да стане така уютно. За което общината чрез Националния съвет изхарчи около 400 000 динара. Само за материали. Работната ръка, за да стане всичко, е напълно безплатна от явно предприятие за строителни площи и пътища,
и изказвам голяма благодарност към директора на това предприятие, господин Страшко Апостолов, и заетите му. Благодарим и на заетите от Спортния съюз на Босилеград, които също оказаха голяма помощ. Голяма благодарност и към собственика на това помещение, господин Леон Накев, който излезе в положение и първите 3 месеца даде безплатно помещението. Тоест, от 1.1.2026 ще заплащам наем. Художествената галерия ще е и под Национален съвет, и под община Босилеград съвместно. Но всички разноски ще поеме община Босилеград от следващата година, което ще е са около 500 000 динара на година, говорим. Аз искрено се надявам да в близко бъдеще художествената галерия стане самостоятелно юридическо лице, са заети хора вътре, защото тези наши художници това го заслужават, а заслужава го и самия Босилеград. Голяма благодарност и към тях тази вечер. Днес те не са само художници, но те са и голями ентузиасти. Но на първо место са добри хора, наши съграждани. Александър Захариев Казмир, Станислав Тодоров, Сандра Стоименов, Ивана Миланов, Драган Гонев, Анита Стоилков Конески, Драган Ангелов, Любиша Пенев и посмъртно Ненат Александров. Благодарим ви на всички вас. Благодарим ви на всички вас от сърце. Отново казвам на всички. За всичко, което сте направили, което правите и което то първо ще направите в областта на културата и изкуството на Босилеград. След малко ще имате възможност да се наслаждавате на техните творби. Имам и една молба за Любиша и Сандра. А по идея на господин Миодраг Якимов, да втората постановка в тази галерия бъде фоторетроспектива на футболния отбор Младост Босилеград, защото тази година са се навършили 50 години от основаването на отбора, който има богата история. Това нещо си го заслужава и футболният отбор Младост, но и всички хора дали допринос за тези 50 години. Благодарим на Сандра и на Любиша предварително за това нещо. По традиция, по повод 1 ноември, Деня на народните будители, община Босилеград и Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия връчват награди за учениците от основните и средните училища, спечелили едно от първите 3 места на републиканското състезание по български език и литература за миналата година. Също така се награждават и учениците на випуска в училищата в Босилеград и в Цариброд. Децата в Цариброд вчера са получили наградите от подпредседателката на съвета, госпожа Славица Васов. Наградите се връчват в основа на решение на изпълнителния съвет на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия и са на стойност. Ученик на випуска на средните училища 20 000 динара, ученик на випуска на основните училища 15 000 динара, първо место на републиканско състезание по български език и литература 5000, второ место 3000 и трето место 2000 динара. Наградите получават и учители по български език, които са участвали в подготовката на учениците, които са печелили някои от първите 3 места на състезанието и са на стойност от 2000 динара. Използвам момента да честитим на правенците на випуска и на носителите на наградите от републиканското състезание по български език и литература за изключителните им постижения и пожелавам им още по-големи успехи в бъдещето им образование. Благодарим и на всички ученици и учители, взели участие в състезанието по български език и литература. След малко и те ще бъдат наградени. Благодарим и на всички организатори на това днешно тържествено събитие. Уважаеми дами и господа, бъдещето всички заедно трябва да изграждаме. Бъдеще, в което всеки един член на нашата общност може свободно да изразява своята идентичност, да допринася за обществото и да живее достойно, като част от единна и модерна Сърбия. Само със съвместни усилия можем да осъществим визията за равноправна, активна и горда българска общност в Република Сърбия. Благодарим ви на вниманието, живи и здрави и на много елит. Благодарим на господин Стойков за добрите думи и за постоянната подкрепа на образованието и културата и инициативите на нашата общност. Преди откриването на изложбата в новата галерия, даваме думата на професор Валентин Господинов, директор на галерията Владимир Димитров Майстора в град Кюстендил
и професор на Художествената академия в град София. Заповядайте, микрофона е ваш. Не знаех, че на мен точно ще се отдаде тази чест да открия тази галерия, това духовно място. Чувствам се много специално, защото знам, че едно начало винаги е трудно и винаги носи едни очаквани съмнения. Аз съм сигурен, че това място ще бъде заредено с много култура, че културният календар, който ще изгради, ще бъде претъпкан. И искам да ви кажа, че няма да ви оставим сами и ще помагаме много за това. Във вашето пространство се случват събития и изложби, които наистина подхождат на вашия град. Искам да честя празника от мое име, от името на кюстендилските художници, които присъстваме тук на вашето събитие. И пак много ми е специално, че точно аз ще открия това пространство, духовно пространство и наистина ще правя всичко възможно, с каквото може да помагаме и наистина тук да се случват едни хубави изложби. Няма да забравя момента, в който по инициатива на Александър Димитров преди 12 години, още като млад директор в галерията в Кюстендил, ме помоли да направим изложба с репродукции на майстори. Аз естествено откликнах и подготвихме всичко с колегите, но когато пристигнахме на мястото, видяхме, че то е доста неудачно за експониране на репродукции на майстора. Трябваше да се съобразяваме с врати, инсталация, изобщо тя не беше пригодна за това нещо. Сега, в момента, в който влязахме и си скоментирахме вида на това пространство, може би ще започнем да мислим отново, да направим една ретроспективна изложба репродукция на майстора. И второто, което може да ви обещая, и съм сигурен, че председателя на групата на художниците на Съюз български художници в Кюстендил Владо Шунев също ще ни подкрепи да направим една изложба на кюстендилските художници при вас. Благодаря ви много. Усещам много специален дух и съм сигурен, че това място никога няма да бъде забравено и няма да остане празно. Настъпи момента да открием градската галерия, в която са изложени творбите на художници и художници-любители от нашия край. Изложбата е подготвена и организирана от Любиша Пенев, художник и вдъхновител на местната художествена общност. Затова каним господин Пенев да каже няколко думи по този повод. И съграждани. Днес просто откриваме една нова галерия, днес откриваме пространство на духа. Мястото, където стените не са граница, а врати към човешкия дух. Към онзи невидим свят, в който цветовете говорят повече от думите, а тишината и на платното понякога казва всичко. Изкуството е това пространство, където човекът се среща със самия себе си. Той е нашия опит да осмислим света, да му дадем форма, звук, цвят и да оставим следа. И както е казал великият Пикасо, изкуството измива праха на ежедневието от душата. Нека тази галерия бъде място, където душата на Босилеград ще се пречиства чрез красота, вдъхновение и творчество. Нека тук се раждат идеи, приятелства и мечти, защото изкуството не принадлежи само на художниците, а на всички нас. Той е градало на времето, сърцето на народа. Добре дошли в новия дом на светлината, мисълта и вдъхновението. Добре дошли в галерия Босилеград. Честит празник от нас! Благодаря на Пенев. Следва една от най-вълнуващите части на програмата ни, именно награждаването на учениците, отличили се през годините. Също ще бъдат наградени и преподавателите им, които са ги подготвили за участие на републиканското съревнование по български език и литература. Наградите за ученик на випуска 2024-2025 година в основно училище Босилеград и тукашната гимназия
ще връчи господин Светослав Кирилов, председател на Общинския съвет на град Радомир. Тук ви е, господин. Така. Награда ученик на випуска Основно училище Георги Димитров през учебната 2024-2025 година е Борис Александров. Паричната награда 15 000 динара. Честито на Борис. Награда ученик на випуска на гимназията в Босилеград през учебната 2024-2025 година ще получи Ясмина Митов. Парична награда 20 000 динара. Ще вече слуша Светослав Кирилов. Благодарим и на Ясмина. След като наградихме учениците на випуска за учениците 2024-2025 година, продължаваме с наградите за спечелените места на републиканското съревнование по български език и литература за учебната година 2024-2025. Наградите на Кирилов иска да каже някоя дума, заповядайте. Благодаря, това е извън сценарий. Да. Стефчо каза, ще кажеш някакви думи, казах не. Защото не ние сме главните герои, а главните герои са тези деца, които награждавате днес. Главни герои са всички, които са при живе, а и по смърт от тук, чрез своите произведения. Огромна чест и благодарност ми оказвате, че мога да се докосна до тези талантливи деца, да бъда част от този хубав и светъл ден днес. Провокира съм да кажа някакви думи, защото тук видях много усмихнати и топли хора. Аз съм днес гост тук, но всъщност аз съм си у дома, защото в нашите сърца ние сме братя. Затова искам да поздравя днешните будители, а това са децата на младите деца, бъдещето на Босилеград. Искам да поздравя и всички творци на това, което са създали, защото то е уникално. Съпругата ми е художник, тя по-добре може да оцени това, което сте показали. Пожелавам на всички вас това прекрасно помещение наистина да бъде домакин на такива хубави събития, като днешното. На децата пожелавам това да не бъдат последните им награди, а на творците да показват своите произведения не само в рамките на Сърбия, извън границите на Сърбия. И сега е момента, чрез кмета и Стефчо, да поканя художниците и техните произведения по Коледа да гостуват в Радомир. Благодаря ви. Благодаря на господин Светослав Кирилов, председател на Общинския съвет на град Радомир. И както казахме, след като наградихме учениците на випуска за учебната 2024-2025 година, продължаваме с наградите за спечелените места на републиканското съревнование по български език и литература за учебната 24-25 година. Наградите ще връчват кмета на общината Владимир Захариев и председателя на Националния съвет Стефан Стойков. Основно училище Георги Димитров, Босилеград. Първо място с 5000 динара ще бъде награден отново Борис Александров. За постигнато трето място в основното училище на съревнованието по български език и литература ще бъде наградена Анастасия Цеков. Паричната награда е 5000 динара. Честитим на Анастасия. Следва да връчиме ваучерите за паричните награди на учениците от Босилеградската гимназия, които през учебната 24-25 година спечелиха едно от трите места на републиканското състезание по български език и литература. Първи курс на гимназията наградите печелят. Предраг Миладинов, първо място, парична награда 5000 динара. Ива Владимиров, второ място, парична награда, стойност 3000 динара.
Тук ли идват? Нема. Дарио Андонов, второ място, награда 3000 динара. Дарио, заповядай. И фолклорист. Ема Миленкович спечелила трето място, награда на стойност от 2000 динара. Милица Димитров също трето място, награда 2000 динара. Сега да наградим второкурсникът в гимназията Деян Костов, който спечели второто място на републиканското състезание по български език и литература, награда 3000 динара. Следва Стефан Жижов, трети курс от гимназията. Състезанието спечели трето място и му принадлежи парична награда на стойност от 2000 динара. Стефчо. И за края двете ученички от четвърти курс на гимназията в Босилеград през учебната 2024-2025 година на републиканското състезание по български език и литература Ясмина Митов и Йована Иванова спечелиха второто място и принадлежи награда по 3000 динара. Ясмина е тук, Йована. Тук и Йована. А след като наградихме учениците, остана да наградим и преподавателите по български език и литература в гимназията и основното училище, които готвеха състезателите за надпреварата. Това са Анита Христова Пенева, Мариела Рангел от гимназията, Снежана Александрова и Марията Станчева от основното училище. Всички ще бъдат наградени с по 2000 динара. Снимка с децата, защото са свестни деца. Една обща снимка. Една обща снимка. Сега остава да връчим благодарствените писма и грамоти на местните художници, участници в подготовката на прекрасната изложба. Професор Валентин Господинов отново ще има чест да връчва грамотите. А дипломи благодарствени писма получават Александър Закариев, Станислав Тодоров. Понеже снимки, да, един по един. Добре. Господин Станислав Тодоров. Браво. Господин Драган Ангелов. Господин Любиша Пенев. Госпожа Анита Стоилков-Поневски. Госпожица Ивана Миланов.
Госпожа Сандър Стоименов. Госпожица Драгана Гонев. И по-скурно ще бъде връчено благодарственото писмо на Ненад Александров. Ще го превземе братът му Предраг Александров, ако е тук. Уважаеми гости, благодарим ви, че споделихте с нас този празничен и вдъхновяващ ден. Сега каним всички присъстващи, представители на общината, Националния съвет, училищата, културните ведомства, ученици и почитатели на будителите на един празничен коктейл по повод откриването на градската галерия в Босилеград и отбелязването на Деня на народните будители. За финал, насладете се на една музикална точка, която е в унисон с провъзгласения Ден на траур от нашата програма, в изпълнение на музикалния майстор от Босилеград Петър Николич. Нека празникът завърши с настроение и успешно и вяра, че духът на будителите живее у вас. За края да не забравим една обща снимка навън пред галерията.